Здравейте, брати и сестри в Господа! Бъдете благословени вие домовете ви семейства. Искам да предам едно слово, което нашия прекрасен Бог скоро тук преди няколко дена, може би Бог ми го дари. И много е важно и много силно това слово и просто това, което чака Бог, ние да го освободя, за да може да дойде Божието, когато ангели Господни го чуят това слово, Божието слово. И те да го изпълняват. Знаете ли, преди няколко дена Бог тук ми каза думата минарета, изобщо си нямах на представа, никой не бях и чувала тази дума минарета, но сега ще вляза в Google и ще ви прочета какво иска нашия прекрасен Бог да ми каже с тази дума. Ето вижте какво означава минаре. Минарето на арабски манара, фар, представлява кула в ислямската архитектура край джамията, от която мюезинът приканва вярваща молитви. Извинявайте, много са малки буквите, много разбрахме. Тогава Бог ми показа, че цяла Турция, следователно това е съвсем нормално, е пълна с минарета и с джамии. Това, което Бог иска, това слово, което е много специално да освободя, е, че Бог казва, че всички кули, джами, минарета, че всички идоли, че всички вавилонски домове, където се покланят на ашери, на идоли и на нечестиви духове, всички тези кули, те ще бъдат съборени. Знаете в Битие 11 стих, от 1 до 9 как се обяснява, че Бог е съборил тази кула, която те са построили. И Бог показва, че нещо подобно е била построена като минаретата. По този начин всички тези кули, джами, нечестиви домове, вавилонски домове ще бъдат осрутени. Защото виж какво казва Бог в Откровение глава 18 стих 2 Исус наве глава 6 стих 20. Амин, ето виж колко много точно тук Бог го е определил. Откровение глава 18 стих 2, там се казва, че той извика със силен глас, казвайки: падна великият Вавилон и стана жилище на бесовете, свърталище на всякакъв нечист дух и свърталище на всякакъв нечист дух и свърталище на всякаква нечиста и омразна птица. Амин. Кои са тези нечестиви домове на Вавилон, където обитават вътре нечестиви духове, идолопоклонство, жертвоприношение? Кои са тези нечестиви духове? Навсякъде, където не се изповядва името на нашия Господ Исус Христос. Всичко трябва да е от Него, чрез Него и за Него. Точно заради това Бог показва, че ще ги срути всички тези нечестиви домове, където се обитават от нечестиви духове. Всички тези Вавилон и всички тези кули, джамии, те ще бъдат срутени от нашия Бог. Защото ние трябва да се покланим само на едно име. Притча глава 18 стих 10, където се казва, че името Господно е яка кула, яка крепост. И ние правените сме скрити и сме защитени вътре в Неговото име. Всичките тези домове на Вавилон, които са свърталище на жилище на бесове, свърталище на всякакви нечестиви духове, това са Буда, Кришна, нечестиви духове, които хората строят големи домове, Вавилон. Примерно сега както в Китай, вие знаете, в Япония, в Индонезия, там се покланят на Буда било, в Индия беше на Кришна, всички тези нечестиви домове. Бог показва, че ще ги срути, ще паднат, както падна Ерехонската стена и както падна кулата. О, халелуя! Велики е нашия Бог. Исус навие глава 6 стих 20, сега ще прочетем. И тъй народът извика, когато свещеници засвиреха стръбите, и като чу народът тръбния глас, нададе народът гръмлив вик, и стената рухна до основи, и люди влязоха в града, всеки по право. Амин.
другото слово. Ето вижте как Бог и дава слово, че всички тези домове на Вавилон, където има нечестиви духове, където Буда, Шива било там, не ги знам вече точно, аз ги забравих. Всички тези нечестиви духове. Особено за Китай Бог ми показва там колко големи вавилонски домове са построени. Представители са в Япония също, в Индонезия също. В исляма, което Бог показва, че цяла Турция е пълна с джами и минарета. Всички тези нечестиви кули и вавилонски домове. Бог показва, че ще ги срути, че ще ги примахне от лицето на земята, че те няма да съществуват повече никога, защото знаете, както приготвихме пътя на Господ Исус Христос, който влезе в Иерусалим и много хора постилаха дрехи и клони, за да може нашия Бог да премине. Приготвихме му пътя, както в Матей глава 3 стих 3, мисля, че беше, че там се пише, че трябва да приготвим пътя на нашия Господ. По този начин, ето Бог предупреждава предварително, че всички тези вавилонски домове и кули, нечестиви кули и джамии, Бог ще ги срути, Бог ще ги премахне от лицето на земята. Амин. И така, и Битие глава 11 стих от 1 до 9, в името нашия Господ Исус Христос от Назарет. По цялата земя се употребяваше един език, един говор, и като потеглиха човец на изток, намериха в Сенарската земя равнина и се заселиха там. И казаха си един на друг: елате да направим тухли и да ги изпечем в огъня. Тухли употребяваха вместо камъни, а смола употребяваха вместо кал. И рекоха: елате да се съградим град и кула, високо до небето, за да си спечелим име, да не би да се разпръснем по лицето на цялата земя. А Господ слезе да види града и кулата, които градяха човеците, и казаха: Господ, ето един народ са и всички говорят един език. И щом са започнали да правят това, не ще може вече да им се забрани. Каквото и да е било нещо, което биха намислили да направят, елате да слезем и да разбъркам езика им, за да не се разберат един на друг. Така Господ ги разпръснал оттам по лицето на цялата земя и те престанаха да градят града. Затова той се наименува Вавилон, защото там Господ разбърка езика на цялата земя и оттам Господ ги разпръсна по лицето на цялата земя. Халелуя, Татко. Амин, Тате. Благодарим Ти, Боже Господи. Името Господно, яка кула, яка крепост. Ние правим Те, сме скрити и сме защитени в Твоето име, Татенце, не чрез сила, не чрез мощ, чрез духът ми, каза Господ силите. Другото, което е словото, което искам да ви го предам, е, че Бог казва: нали помните през 2004 Индонезия, цунамито, в Япония, земетресенията Хирошима ли? Мисля, че беше Фукушима ли сега, където там беше ядрената централа. Фукушима, мисля, че беше. Всички тези земетресения, всички тези цунамита, които са изпращани, те са изпращани от нашия Бог, защото където се покланят идоли и където правят кумири, както е писано в 10 Божи заповеди. Сега ще го прочетем и него. То беше в Изход, глава 20. Изход, глава 20, стих 3 и 4 ще прочетем. Да нямаш други богове, освен мен. Амин. Не се прави кумир и никакво подобие на нещо, което да е на небето горе и което да е на земята долу, или което е в водите под земята. Амин. Халуа, Татко. Всички тези идоли, ашери, кули, джамии, всички скулптури, които са издигнати и са направени, било на Буда, било на Кришна там, на Кали, в Индия имаха и някакъв слон. И католици, превоса, както издигат и скулптури там на Богородица на Исус. Всичко идоли, ашери, кумири, всичко това, което не е от Бог, Бог ще го разруши.
Това казва нашия Господ. И ще паднат всичките вавилонските кули джамии. Ще падне и всяка една ерехонска стена. Всяка една стена, която не е построена от Бог. Всичко това Бог ще го разруши. С нашия Бог ние прескачаме всяка една стена или бариера. За земетресенията, това, което исках да ви споделя, че Бог казва, че Той ги изпраща всичките земетресения и цунамита, за да може да се срутят всичките тяхните вавилонски домове, където вие знаете, че те има там построени идоли. В Турция Бог показва, че имат много минарета и много джамии и се покланят на един нечестив дух на Аллах. Също Бог, виждате, че там казва, че изпраща земетресение. В Индия също Бог ще изпраща поройни дъждове. Едното видео преди време, което бях го гледала, просто беше нещо, какво да ви кажа. Имайте на предвид, че там хората, те не са виновни. Бог много добре знае, че неговите овце, неговите хора, Сатана ги държи в тъмнина. И тези хора са в тъмнина. Михей глава 7 стих 8. Ние трябва да се молим Бог да ги изкара от тъмнината, да им отвори очите на сърцето, да различава кое е добро и кое е зло. Битие глава 3 стих 5. И татко да им дава мъдро и разумно сърце, да различават кое е доброто и кое е злото. Халелуя, татко, 3 царе, глава 13 стих 9. И Бог да ги изкара от цялата тази тъмна, Бог да им отвори очите, за да може да разпознаят кое е добро и кое е зло. Просто тези хора Бог ги държи в плен, очите им са затворени. Исках да кажа по-точно, Сатана ги държи в плен, очите им са затворени. И тези хора живеят в тъмнина, да не бъде. Но Михей глава 7 стих 8 Бог казва, че ще ги изкара от тъмнината и ще яви своята светлина. Този дух на Аллах, който е в Турция, ние трябва да го вържем с железни вериги окови. Този нечестив дух, който държи хората в заблуда и ги държи далеч от нашия Господ, трябва да бъде прогонен. Точно заради това Бог изпраща там земетресение, за да може всички тези нечестиви кули и джамии Бог да ги срути, да се разрушат, да не се поканят повече на никакви фалшиви идоли, както в Япония, Индонезия, в Китай. За Индия също едно клипче, което бях го гледала преди време, то беше много интересно. Там една крава пикаеше, един човек държеше отдолу ръцете си и се покланяше на тази крава. Тя, нали знаете, че кравата при тях беше свещена. И този човек се напълни ръцете с урината, с пикнята на кравата и ги изпи пикнята. Представете ли си какво е идолопоклонство? Колко са слепи Сатана, колко време ги държи в тъмнина тези хора. Другото, което е тук, Бог говори за православните и за католиците. За православните Бог говори, че те също се покланят на идоли, на икони и палят и свещи. И всичкото това е дело на човешката ръка. И тук ще ви прочета едно слово, което Бог го даде. Деяния на апостолите, глава 7, стих 47 и 48. А Соломон му построи дом, ала Всевишният не живее в неръкотворни храмове. И всичките тези нечестиви духове, ние трябва да ги вържем, да ги изгоним. Дух на Аллах, дух на Ислям, дух на Шариат, дух на Джихад, дух на Буда, дух на Кришна, дух на Кали, дух на идолопоклонство. Всички тези нечестиви духове, татко, ние ги вържем, татко, са желези вериги окови. И запявам да напуснат да се отиват там в ада, в бездната, там откъдето са дошли и да не се връщат никога повече. И изповядваме само притча 18 стих 10. Името Господно, което е яка кула и яка крепост. Имайте на притча. Вече не сме в очакваме нашия Господ, където Бог ще не събере и ще ни отделя както козите от овцете. Амин. И така, вижте какво пише в Божие Слово.
Матей глава 25 стих 32. И ще се съберат пред него всички народи, ще ги отлъчи едни от други, както овчарът отлъчва овцете и козите. Хайде само да почнем Матей глава 25 стих 31 и 32. Когато дойде човешки син в славата си и всичките святи ангели с него, тогава ще седне на славния си престол и ще се съберат пред него всичките народи и ще ги отлъчи едни от други, както овчарът отлъчва овцете от козите. Амин. И вижте, всеки, който не изповядва името Господно, знаете какво казва нашия Господ, че ще бъдем разделени както козите от овцете. Римляни глава 10 стих 9, защото ако с устата си изповядаш, че Исус е Господ и с сърцето си повярваш, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш и с амин. Това казва нашия Господ, че всеки, който не изповяда името Господно, няма да бъде спасен. Той ще бъде отделен към козите. И всички народи, племена и езици трябва да се поклоним и да изповядваме, че името Господно е яка кула, яка крепост. Че пленяваме всеки един разум да се поклони, да изповяда, че Исус Христос е Господ. И заповядаме на всяко едно коляно и на всеки един език да се поклони, да изповяда, че Исус Христос е Господ. Филипяни глава 2 стих 10 и 11, така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ. За слава на Бога, на Отец. Амин. Халелуя. Това е прекрасното слово, словото, което идва от реката, която извира изпод трона на нашия Бог, на нашия небесен Отец. Това е словото, което идва и достига до вас. Нека Бог да го пръсне, да дойде, да докосне вашите сърца, защото словото, което говори, е дух и живот, истина. Плътта ми нищо не ползва. Духът ти ме оживотворява, Господи. Твоя дух ме води, духът ти ме взима и ме води на зелени пазбища и при тихи води ме успокоява. Това е, брат и сестри в Господа. Това е словото, да знаете, всичките ашери, кумири, идоли, вавилонски домове, кули, Бог ще ги срути, ще паднат и ще се срутят, както падна Вавилон, както падна Вавилонската кула, както падна Ерихонската стена. Халелуя. Издигаме, Татко, свято ти и велико име. Ще се носи само Твоя Божия дух, както в началото преди сътворението на света, както е писано в Битие глава 1 стих 2. Там прекрасно е нашия Господ каза, че се е носил само Неговия дух, Божия дух. Алелуя, Татко, благодаря ти, Татко. Да ти за това прекрасно откровение, че не го даваш, Татко, че не напътстваш, че Твоето Божие Слово е живо и деятелно и по-остро от всеки остър меч, Татко. Ето както се казва в Битие глава 1 стих 2, а земята беше пуста и неустроена, и темна беше върху бездната. И Дух Божий се носи над водите, ще остане само Твоя Божия Дух, Татко. Всички тези нечестиви идоли, кумири, ашери, Бож Господи, всички вавилонски кули, менарета, джамии, всичките те ще паднат и ще се срутят, Татко. И всяко едно племе, език, народ или нация трябва да изповяда името на нашия Господ Исус Христос, защото няма да бъде спасен, няма да бъде грабнат в областите. О, Боже Господ, Татко, говори, че когато дойдеш, Татко, ние ще бъдем, Татко, грабнати в областите заедно, Татко, с всички Твои ангели, Татко, ти ще дойдеш. Защото и Бог, ето както показва, че Той не живее в неръкотворни храмове, духът му се носи над земята. Духът му в момента е в Израел. Бог подготвя войски, армия, Господна, която ще дойде много скоро. И много хора ще бъдат освободени от пленничество. Бог ще освободи разумът, умът и мислите им. Сатана в момента ги е пленил, разумът, умът и мислите. Тези хора, които всичките се покланят на идоли, на икони било, православието, католици, будисти, Индонезия, както ви казах, в Япония, ислямът, арабите, мюсюлманите, всичките тези хора
се молим Бог да прини разума ти, да се покорят на Исус Христос и на Словото му. И заповядам на всяко едно коляно и на всеки един език да се поклонят и изповядат, че Исус Христос е Господ. Господ на господарите, цар на царете, Алфа и Омега, началото и края. Боже Господи, ела, Господи, чакаме те. Приготви, отвори, Татко, порти на рая, за да влезем, Татко, само праведните. Защото Бог показва в Псалм 18, 19 и 20, че Бог ще отвори портите на рая, порти на праведните и в него ще влязат само праведните. Бог няма да допусне нищо нечисто. Амин. Халелуя, Тате, слава, Тате, на свято. На святото и велико име. Бог показва, че ще се отвори порите на рая, порите на праведните и в него и в тях няма да влязат нищо нечисто. Отворете ми порите на правдата, ще вляза в тях и ще прославя Господа. Това са Господите порити, в които ще влязат праведните. Амин. И Откровение глава 22 стих 14. Блажени са тези, които изперат дрехите си, за да имат право на дървото на живота и да влязат през порите в града. Амин. Халелуя, Тате, благодаря, че се отваряш порите на рая, порите на прав, за да влезем, Татко, за да влезем и да бъдем, Татко, в Твоето Божие присъствие, Татко. Благодаря, Боже Господи, Татенце, че ще застанем, Татко, пред трона ти, че ще бъдем, Тате. Не чрез сила, не чрез мъж, а чрез духът ми, каза. И Първосолунце, глава 23, там се казва, че нищо нечисто няма да допусне нашия Господ. Всички трябва да бъдем без пороци. Точно това исках да ви предам. Покайте се, понеже Небесното царство наближава. И много скоро нашия Господ ще дойде. Ще ни отведе в Иерусалим, където ще бъдем отделени както козите от овцете. И това е всяко едно коляно и всеки един език. Трябва да се поклони да изповяда, че нашия Господ е Господ Исус Христос от Назарет. Това е волята на нашия Бог и ние сме длъжни да изпълняваме. Бъдете благословени вие, домовете ви и семейства си. И ние ще се молим Бог да разруши всички вавилонски идоли, кули, ашери, кумири да паднат, да се срутят вавилонските домове, където в тях обитават нечестиви духове. Разбирате ли, това се отнася за всичките фалшиви религии, фалшиви идолопоклонства, особено ето Бог и показва и за православието Бог даде слово, че Бог не живее в неръкотворни храмове, покланят се на идоли, на икони, всичко това, което е направено на кумири, всичко това, което е направено от човешката ръка. Амин. Бъдете благословени, вие, домовете ви, семейства ви. Нека денем вие да бъдете скрити в облака и в общо присъствие, ваши домове и семейства ви, а нощта да бъдете скрити и защитени в огнения му стълб. Търсете лицето му винаги. Искайте дух на откровение, дух на мъдрост и дух на разум от нашия Бог. Искайте неговото водителство. Не се отклонявайте, нозете се по нечестиви пътища, нито наляво, нито надясно. Търсете пътят, истината и животът, който е само нашия Господ Исус Христос от Назарет. Амин. Халелуя, Татенце, обичаме те, благославяме, Татко, свято и велико име. Амин, амин. И казваме, Отче наш, който си на небесата, Татко, да се свети, Татко, Твоето име, да дойде, Татко, Твоето царство. Да бъде, Тате, Твоята воля, както на небето, така и на земята, Татко. Дай ни насъщния хляб и днес и ни прости нам дълговете, както и ние простихме нашите длъжници и не въвеждай нам в изкушение, но не избави от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата във веки веков. Амин. Татко, че не посрещаш, Татко. Че не посрещаш, Татко, че ще не чакаш, Татко, пред порите на рая, Татко, че ще не посрещаш и ще не въведеш, Татко, в Твоите дворови, Господни, да живеем в дворовите Ти, Господни, Татенце. Благодаря Ти, Боже, Господ, че не посрещаш, че Ти идваш много скоро да вземеш, Татко, своите синове и дъщери, Татко, Твоите деца, които са праведни, които са придобили праведност, Татко. Благодарим Ти, че сме облякани, Татко, в бели дрехи, Татко, не чрез сила, не чрез мъж, а чрез духът ми, каза Господ на силите. Амин. Амин.